смарт устройствата на месеца са тук. Започни годината епично с Samsung Galaxy S23 Fan Edition с 50 мегапикселова камера за ярки нощни снимки или Galaxy Tab S9 Fan Edition Plus с супер голям екран. Сега и с Galaxy Buds Fan Edition на половин цена при закупен Fan Edition смартфон или таблет. Вземи ги на топ цени с план Unlimited. Vivacom.